Гюбекли тепе, Карахан тепе и кирпичена къща в село Сайбурч. Два хълма и едно село в югоизточна Турция, заради които ще трябва да пренапишем учебниците по история. За сега. И то безкомпромисно. Оказва се, скъсали сме връзката с самите себе си. Или още по-страшно, по-вълнуващо, ние наистина не знаем кои сме. Едно животно изяжда друго животно. Някъде тогава човекът осъзнава, че може да ги контролира. Не само. В състояние е да тегли енергията им. От всички видове най-важният на върха на пирамидата е лешоядът. Ако чаплата е началото, лешоядът е кръговратът. Той е животът, той е и смъртта. Всичко се развива тук, между двете вечни за историята ни реки Тигър и Ефрат. Ето е ритуалната зала. Какво се е случвало тук? Още не знаем това, но мистичната сила на ритуала се усеща днес. Дали тези басейни са били пълни с ритуална течност? А каква? Опияняваща, кръв, телесни течности? Как да разберем дали тези свръхстари цивилизации са осъзнавали собствената си идентичност? Дали са били уверени, че мъжкият полов орган носи информация през поколенията? Седнал мъж, който пази своя пенис между два хищни леопарда. Това е една кратка издълбана в камъка притча за храбростта и за обикалящия ни враждебен свят. Кои са те? Откъде дойдоха и къде заминаха? Не се помнят предишните, нито се помнят последните, но за уния да пият водичка. Път към неизвестното. Филмът за сензационните археологически открития в областта Таз-Тепелер или Каменните хълмове 6000 години преди началото на познатата ни цивилизация и среща с археолозите, световните звезди, които ни връщат към вече непознатото ни отдавна забравено минало. Ли Клея, Неджми Кару, Ейлем Юздоган.